от чага. Балан ще прави мацката. Бисере! Бисере, дай лебедка! Направо тъй, както си застанал, му подай лебедка, защото са пълни с вода. Давай! Ай, помогни ме, Бисер. Дай по-бързичко. Екай, екай, секунда! Давай, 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 давай по-бързо! Ай, оттам както е, бе! Имам набито въже, готово! Да освободиш лебедката по-бързичко, защото съм пълни с вода, чека. Освобождава ли? Ай, тръгни малко напред, нека да е закачено. Майни жабата! Качели ли бе? Не.